Да, всичко ще стане перфектно. Само бъди спокойна. Какво? Джулиана, какво е станало? Нищо, деца. Ами тези стъкла, какво е това? Кристалната тиканка. Какво е станало? Извинете, хора, не искам... Какво е това? Ужас, Джулиана, много съжалявам. Да ти помогнем ли с нещо? Нека да почистим. Не, не, деца, не дейте. Никой не може да направи нищо. Внимавайте. Да не се порежете. Мръднете се. Не, то ли е, което си мисля, че... Чакай, трябва да снимам това за фапенчик. Касмин! Касмин! Не мислиш ли, че моментът не е подходящ за видео? Ела. Съжалявам, Джулиана. Сега ще почистим. Не, това е ужасно. Ще взема нещо, за да почистя. Сега ще се върна. Не искам да те оставям сама.